Както разбрахте, тази вечер ще е доста разнообразна. Ще имаме гости, имаме си мърч. Новия албум е на Свобода. Внимайте, че хапе. Не се, че му даваш парите, ами хапе. И хакай. Страх! Това е една песен, която е от предния албум и с нея започна всичко, което няма да приключи и с този албум, ще приключи с много години, надявам се. За нея ни помага господин Сармата Хари. Ние много си го обичаме. Той специално на тази песен ни вика, как ти вика той? Песента Бора. На английски се превежда Бора. Това е последния шанс на Димитър Търнешко да стане добър вратар. Ой е вътре, ой е вънка. Добър вечер! Добър вечер! Бора! Аз съм вътре, аз съм вънка. Аз съм просто една врата. И се отварям отвътре навънка. Вън отвътре дера. И вън отвътре дера. Отвътре черна, отвънка бяла. Ритък ме пъска, ме от зрачно зор. Санах със мяк пред вратите квартала. Че влизам на два кранка, излизам на чети. Аз съм вътре, аз съм вънка. Аз съм просто една врата. И се отварям отвътре навънка. И вън отвътре нега. И вън отвътре нега. Се едно свете, да се плати за водата. Hey, oh! И съм и плюс, и минус, безкрайност. И точно в тяхната среда. Нулата, в която сливат си случайно. Топло и тъмно стък ти се пина. Аз съм вътре, аз съм вънка. Аз съм просто една врата. И се обарям отвътре. Те скоцат, но съм ти ще стиска. Черна си врата си е знамение. Но след вашия си живот ще искам. Но съм врата в осъзно заведение. Аз съм мъртре, аз съм мъртра. Аз съм просто една врата. И се отварям отвътре навънка. И вън отвътре една. И вън отвътре една. С непосилната лекота на битието, стремежа си към качествено нов растеж на нашето ежедневие, да трансформираме стреса в жизненост, като по този начин не позволяваме липсата на икономически стабилитет, която неминуемо води до емоционална несъстоятелност, да доведе до рак на въображението. Keep the music! I want to fuck it up. Таралежица раждат безбудли, стригани, стригани. Добре, а това микрофонче? Димитър Таралежков, ти си смел герой.
живота си ти даде за народа свой. Ой! Thank you.